цялата година, всички тези тренировки, всички тези часове, които съм прекарал извън и в корта, всичко това се отплаща. Това е история. Това е Григор Димитров, който написа историята на българския тенис. Григор Димитров wins the biggest title of his career. Добрият труд се възнаграждава. Концентриран и мотивиран, Григор Димитров намираше възможност и да се забавлява по време на турнира на най-добрите играчи за годината. Почти всяка негова тренировка започваше нестандартно, най-често с игра на футбол. Димитров и треньорите му създаваха впечатление, че не са само колеги и отлични професионалисти, но и добри приятели. Родителите на Григор, Мария и Димитър, пък не изпускаха сина си от поглед. Те бяха не само на мачовете му, но и на всяка негова тренировка. Любомир Асенов беше единственият в надпреварата фотограф от България. Той е човекът, който се намираше на най-близка дистанция от Григор по време на мачовете. Много усмихнат и същевременно много концентриран. Григор е такъв, какъвто аз не съм го гледал никога по телевизията и не съм го усещал като толкова, как да кажа, пораснал и вярваш в себе си, че може да успее. След над 30 000 снимки в седмицата на турнира, Асенов определя преживяването си като най-емоционалният му професионален момент. Коя е най-силната снимка? За мен най-силната е връчването на купата. Бях на идеалното място. От организаторите ми дадоха възможност да избирам при евентуална победа на Григор дали да бъда прав зад мрежата на първа линия или да бъда клекнал пред мрежата на първа линия. И аз избрах да клекна пред мрежата и кадър се получи фантастичен. Видях къде съм седнал, максимално дълго гледаше към мен, за да може снимките, които правя, да бъдат максимално добри. Той направи моята работа възможно най-спокойна и така лесна. През целият турнир Димитров не изневери на строго определените си навици. По време на мачове по специален начин си подрежда водата пред него и той сяда точно на определено място. Те са му по средата, да, и въобще така гледа да се отпусне. Другото, което е под самия накитник. Отдолу има няколко гривни, които той не сваля по време на матч. Много внимателно поставя накитника отгоре и по време на тренировка, и преди матч. Гривните са ни същи. Нищо не сменя, не. Сбърка и Григор Димитров печели турнира в Лондон. Невероятен момент. Седмицата на Григор Димитров по време на финалния турнир на най-добрите играчи за сезона беше забележителна. С печелването на трофея, Григор постигна един от най-големите успехи в българския спорт. Всичко това е позитивно в момента за мен. Не искам да... просто за мен в момента трябва... Разбира се, чудесна победа е, оценя ми е, но не искам да мисля... какво може да е в момента. Искам просто да се наслади на този момент, да остана в този момент за малко, защото трябва да го оценя. В дебюта си в състезанието Григор стигна до титулата след 5 безапелационни победи в 5 мача над играчи от топ 10 на света. На финала победи белгиецът Давид Гофен с 2-1 сета. Основното за мен беше, че Григор през цялото време излъчваше тази увереност, имайки добри резултати спрямо съответните тенисисти, намирайки се във форма, защото безспорно той беше по-свеж от всички в края на сезона. Така Григор изпраща най-успешният си сезон в кариерата. Завършва годината като номер 3 в световната ранглиста. Най-важното нещо е да остана стъпил здраво на земята. Това е най-голямото нещо за мен. Винаги знам откъде съм, знам какво правя, знам къде искам да отида, така че ще фокусирам върху себе си.
Само за този сезон той триумфира с 4 титли, колкото беше спечелил общо до началото на 2017. За първи път прибави към колекцията си и титла от турнир от сериите Мастърс, като победи на надпреварата в Синсинати през август. Here in Cincinnati, it's a return to the world's top 10 for the Bulgarian. Прогресът в играта и постиженията на Григор Димитров започна още във втората половина на 2016-та. В края на миналия сезон всички тенис-анализатори се впечатлиха от сериозната подготовка на първата ни ракета. В 2017-та пък започна впечатляващо, с 16 победи и само една загуба. Титла в Бризбън, епичен полуфинал срещу Надал на откритото първенство на Австралия и титлата на турнира в София. Един от най-емоционалните му моменти през цялата година. След като взе титлата в София, той имаше един доста труден период, в който имаше примерно и серия от три турнира, в които загуби първи кръг. Имаше турнир, където печели един матч, губи втори матч. Общо взето от този турнир, от турнира в София в Арена Армец до титлата в Синсинати, неговите показатели бяха малко над 50% спечелени матчове. Експертите са категорични, че именно трофея в Синсинати е причината Григор да убеди сам себе си, че развитието му върви на верен път. Той успя да се мобилизира, да направи един великолепен турнир, да запази своята позитивност и убеденост, че това, което прави, е точния път, придържа се към тази тактика. Винаги ще има някакви пречки, бариери, които трябва да преодолееш, но той, честно казано, под ръководството на Дани Валвердо, вече повече от година и 3-4 месеца, показва едно изключително израстване. Надпреварата на най-добрите за сезона е в различен формат, с групова фаза и след това полуфинал и матч за трофея. По време на целия турнир на втория по големина корт в света, Григор беше силно подкрепян, а на всеки негов матч родните фенове бяха най-многобройни и грамогласни. Това, което знам и това, което видях от към страна на публика, че те... Хората се организираха, те пристигаха от България, търсиха билети, купуваха на черно, само и само за да присъстват на тези исторически мигове, защото това е история. Григор Димитров пренаписа историята на българския тенис. Много сме горди с него. Той е нашата национална гордост. Специално съм дошла от Варна да го подкрепя. Имаше много българи, атмосферата е страхотна, стискаме му палци и той е нашето момче. Сега, че бях малко в София, аз си признавам честно, знамената, хората, всички единствено беше чудесно. Имаше един човек, който беше от първия до последния матч на Григор. По гласа го познавах, да, седеше на различни места в залата, но общо взето с един и същи призив всеки път подвикваше на Григор. Хайде, майсторе, покажи им. И, как ти кажа, много е приятно, когато чуеш българска реч, да подкрепя един от най-добрите света. Имам един кадър, който е на един плакат. Гришо и живее мечтата си. Това е защото той наистина това му беше мечтата. Плакат се появи на първото му участие, на първия матч с Доминик Тим. И Гришо и живее мечтата. През 2017-та Григор е един от играчите с най-голям прогрес. От номер 17 в световната ранглиста достигна до третата позиция, като беше в топ 10 общо 15 седмици. Това е голямо постижение за Григор. Григор се бореше през цялото време за това нещо и е работил доста. Така че сме доволни да си докажем още веднъж, че добрият труд се възнаграждава. За първи път Григор се задържа толкова продължително в топ 10. И за първи път завърши годината сред най-добрите.
качествата на Григор, който знае своите силни черти, в същото време много добре започна вече да осъзнава какво му е необходимо, за да ги реализира. Всичко това в един момент се получи и се нагласи този пъзъл в комбинация с това, че тази година беше много странна, бих казал, в мъжкия тенис, с отсъствието във втората половина сезона, особено на Джокович, на Мъри, Стан Вавринка, Кейни Шикори, доста от играчите не играха във втората половина, но ти трябва да се възползваш. Ти трябва, когато има подобна възможност, по най-добрия начин да реализираш, и Григор го направи, така че заслужава аплодисменти за това. Със своите малко над 5 милиона и 600 хиляди долара, спечелени през годината, Димитров приключва сезона и като трети в класацията по приходи от наградни фондове. Само 2 милиона 550 хиляди бяха спечелени от турнира в Лондон, а общо през кариерата си Григор е спечелил над 13 милиона долара. Световната ранглиста пък изравни най-доброто постижение на Мануела Малеева за най-предно класиране на българин в световната класация – трето място. Мануела беше на тази позиция в женския тенис през 1985 година. Да се радва на хубавите моменти. Това е едно от нещата, за които може би аз съжалявам, че не успях да усетя какво съм направила тогава в момента, когато играех. Просто турнирите се навързваха един след друг, трябваше нов матч, нов турнир започваше, някак не усетих нито когато станах трета, нито сме го празнували нещо. Това е едно от малките съжаления, които имам към тениса и към моята кариера, и затова ми се иска Григор наистина да може да се нарадва на това, което е постигнал. И Григор усеща момента. Той е на крилете на щастието. В разцвета на силите си, обичан и харизматичен. Напълно наясно, че най-доброто предстои. Иска ми се да можех да опиша какво чувствам в този момент. Изминалите 2 седмици бяха невероятни. Благодарности на моя щаб. Благодарности на майка ми и баща ми. И на един човек, който не е тук в залата. Моята приятелка Никол. Никол Шерцингер не гледа на живо мачовете на Григор, но след триумфа прекъсна свой концерт, за да го поздрави. Да свърши сезона по този начин е наистина нещо изключително за мен. Вълнението е огромно, наистина благодарен съм на целия ми отбор, разбира се, на семейството ми, на всички, които ме подкрепят в България, всички знамена, които бяха развяти в залата. Въобще просто цялата атмосфера за мен беше 2 седмици, бях тук доста по-рано, въобще всичко това се отплати.